Здравейте и добре дошли в канала Барон Бонзай. Аз съм Барон. Това е Бонзай. Много хора си мислят, че бонзай е сорт и трябват семена за бонзай, за да си засадите бонзай и за да си го отгледате след това. Истината е, че бонзай е изкуството да се създават умалени варианти на растения и дървета, най-вече дървета, които се срещат в природата. Нещо като да си опитомите дърво. Не може да гледаме 40-метрови борове вкъщи, затова ни правим така, че да са умален вариант, но въпреки това да изглеждат като истински дървета и да си гледаме вкъщи. Както всяко изкуство си има правила. И може би специално в България не съм видял много хора да занимават с бонзай. И вероятно защото има едни ядосани птичковци, които са сърдити на света и казват: ти трябва това да правиш, това да правиш, иначе не ставаш. И може би отблъскват хората, но всъщност е относително лесно да се прави бонзай. Всеки може, заедно ще се занимаваме с това и се надявам все повече хора да се занимават с това изкуство, защото е много приятно и за да е наистина удовлетворяващо, няма да се фокусираме върху правилата, аз ще ги споменавам, но когато са ни нужни. Както във всяко изкуство, всеки артист преценява как да изглежда неговото изкуство. Трябва на вас да ви хареса, това е най-важното. Ако не сте спазили някое правило и не се явите на изложба в Япония, не е проблем. Сега е късна пролет и е доста добър момент да започнем да се занимаваме с това хоби. Повечето неща се случват в периода, примерно декември, февруари, март, но да не ставаме много педантични, сега е май, късен май. При нас пролетта е доста дълга, бих казал. Мисля, че по принцип до юни месец не би го нарекал лято, напред до средата на юни. В тази късна пролет е хубав момент да се занимаваме с бонзай. За целта приготвена туя. Ще ви разкажа малко повече за нея. Но първо бих искал да ви покажа какво ни е нужно, за да оформим това дръвче. Почвите, които се използват в бонзая, са общо и същи. Основната идея е да пропускат вода. Първата съставка в микса, който ще направим, е пемза или пъмис. Може да го намерите в интернет така по-лесно. Това е вулканичен камък, който е доста порест. Малко по-близко ще го покажа. Така изглежда. В ликче ще го видим ден след това. То е обзето, когато изригва вулкана, обаче има много вода и много газове и се получават едни такива въздушни камъчета с много дупчици. И това ни помага да затича водата. Имаме акадама, тук съм си ги наредил. Акадамата е общо глина, но пак от вулкан. Тя вече съдържа малко повече вода, помага на растението да се развива, има различни размери, но това са по-малките варианти, по-малки такива гранулки. Имаме и лава, което е обзето на трошен камък от лава. Отново японски материали, но също може да си купите и смес директно за еголистен растение. Този пак съдържа акадама, лава, пъмис, пемза и отоло за изсипване. Но по-интересно да си го направим. Продават се и почви за бонзай. Това специално цигърка струва 5 лева.
Но че ли аз бих ви препоръчал, но и може да започнете с това, но все пак да се ориентираме към пористите почви. Да, ничи. Това е помощника. Той разглежда внимателно растенията, преди да се купят, за да сме сигурни, че са на високо качество. Имаме и керамзит, което е също глина, много ефтина. Това е много абсолютно, но може би някакви хората на същата цена, като пакета е по-голямо. Като инструменти, които съм подготвил, ще им трябват най-различни. Разбира се, има правила и има определени инструменти, те са от определени пари. Не знам си какво, не знам защо, взето. Аз мислеха по-адекватно да ви покажа какво ни е нужно, защото тези неща всеки ги има, японските инструменти не са много по-различни. Последното нещо, което забравих да спомена, е сфагнум мъх, сфагнум мос, ако го гледате в интернет. Общо той помага за задържане на влага, когато се сложи отгоре, пречи на плевели да избоява, да пречи на нашето растение. И също така е хубаво да слага и в корените, за да им помага и да ги подхранва. Като уреди, които ще използваме, или по принцип, които ни трябва една най-нормална вилица. Дори наистина буквално ви казвам най-нормална вилица. Има, разбира се, на всичко има еквивалент за по-педантични хора с възможности, но ние ще използваме така еквивалент. Вилица. Разбира се, една ножица. Хубаво е ножицата да е чиста нова и като се използва да се забърсва, да се дезинфекцира, все пак като режем част от дървото, това е за него щета. Хубаво е да се чисти разрязванията, остри ножици, чисти ножици. За по-големите клонки ни трябва една лозарска ножица, най-обикновена. Една лопатка, за да слагаме почвата в саксийката. За още по-дебели клончета може да използваме така клеш, също така и за тел. Тълта се продава относително ефтино, струва. Аз използвам около 2 мм и около 3 мм, зависи от дебелината на това, което увиваме. Трябва да ни клещи после да си помогнем да ги завием. Също това помага и за правене на джинове. Ще ви покажа какво е джинове. Не знам дали днес или някой друг път. Една по-голяма вилица имаме също. Да разчеткаме корените. Ръкавици. И японска паста за рани. Като се отреже нещо, хубаво така все едно да му направим превръзка, да не влиза влага, да не влизат микроби и да се излекува по-бързо растение. Трябват ни и най-обикновени клечки за суши. Аз след така леко правя, за да някоя треска, ако има да се ошлайфа, да ни трябва едно такова. Общо няма да ни трябва второ, никога повече сигурно, но ако ги изгубяме, си имаме няколко. Разбира се, имаме и съд, в който да пресъдим. Аз купих за това видео от малко по-бужи, т.е. по-така снопска саксийка. Много ми хареса дизайна. Специално важно е, за да има дупки отдолу. Наклона, защото е така по-специална саксията, е доста добре направен. Направен е в Япония и
е направена от мезотани. Браво на мезотани, топсах сика и просто много ми хареса и реших, че е подходящ момент да имам оправдание аз да взема нещо по-специално. За саксийката също ще ни трябват две мрежички, да ги видите. Те са обикновени пластмасови мрежички, общо всичко може да се отрежат. И те се слагат ето така върху всяка дупчица, за да не стичат гранулките през тях, като поливаме. Защото това са големи дупки, те са наистина големи дупки. За днешния първи въвеждащ епизод съм избрал туя. Тя е доста рок-н-рол туя, много е смешна. Тя е доста добър избор за начинаещи, защото е наистина много достъпна. Тя е специално, мисля, че беше под 10 лева даже. Има много разновидности в самото растение, как успява да израсте. Тази специално ми хареса с тези растения. Виждате, че наистина е доста фънки, което ще ни даде възможност да направим изцяло по наш вкус. Имаме много избор. И отделете си време, разгледайте, има ги навсякъде. Има в разсадници, има в големи вериги като бриколаж, така нататък. Разгледайте, отделете време, дори и някои хора да ви питат за цени на други цветя, защото стоите там от половин час и гледате стволове. Кажете им, че не работите там. Не ми се случва. Но друг добър избор би бил хвойната. Хвойната е, дори бих казал, и малко по-красива, може би, защото е така по-тумбисти иглички прави, но много боде. Просто целият дзен и спокойствие и наслада минават с това бодене. И въпреки това съм си взел едни ръкавици, 2 лева струват. Наистина ще ви покажа колко е достъпно да се занимавате с бонзай. Хвойната на английски е Juniper и снобовете я наричат Imniperos в България. Може да има разлика, не знам. Лека по лека ще разгледаме как расте тази туя, която не знам дали ще се види, но дори не са ѝ дали име. Просто пише иголистни, някакво иголистно. Такова е отношението на тези варвари. Но общо взето ще започнем с едно така разглеждане. Вадим от саксията. Корените изглеждат окей. Но за момента се фокусираме върху друго. Това, което ще разгледаме е ствола. Ето от тази страна може да го видите. И леко ще изчеткаме горната част, ето тук, за да го разкрием още повече. По принцип те ги са доста надълбоко, което не е идеално. И така вземем си голямата вилица и леко с потупване и надърпване разкриваме ствола. Тук може да видите помощничката миша, това за което гледа е растежа отдолу и голяма част от, примерно, някои клони е в почвата, което не е окей. Те са много дълбоко засадени и така дънера се напоява, може да пуска високи корени, което не е идеално.
Техниката, която се използва, е така леко натискаме и все едно решем, но важното е да е навън, за да не ги късаме, защото ако така направим, те си растат настрани и ние общо напречно ще ги скъсаме, затова е така лекичко с потупване и нещата се случват. Показването на корените се нарича небари. Доста се цени, ако има хубави корени. Забележете колко навътре беше посадено това растение. Общо взето до тук, а самият ствол е останал скрит. И както казах, ние в Ползай се опитваме да покажем всички свойства на дървото. В почвата от магазините има всякакви неща, примерно има кора дърво, компост, има всякакви неща, които на нас често казано не ни трябват и по-скоро ни пречат. Затова е хубаво така да разрешаме самото растение. След като сме завършили с премахването на голяма част от почвата, тук една пак скоба ще отворя за тези, които желаят да спазват правилата. Може дори да ги измиете корените и така цялата тази почва, която вижте останала между тях, ще може да я махнете. Тук виждаме много дебели корени също така, което в бонзай не е хубаво, защото идеята е за да стане контраст. Е хубаво да имаме примерно дебелство и тънко клонче, ето това тук специално. И така изглежда, че самото дърво е доста по-старо. Един важен инструмент, който не знам къде може в Япония да се намери, четка за зъби. Взимате и така леко да видим този ствол забит дълбоко в земята, всъщност как изглежда. Разчеткваме добре. Ако има мъх по самото дърво, не е лошо да го махнем, защото пак държи влага където не трябва и пречи на дървото да прави хубава дебела кора и даже напротив може да пусна корени там, което не е идеално. Но това мисля, че е окей като почистване на кореновата система, но това му се вика коренова топка, която вижда всичко и това почва да се върти в секцията, да се задушава, затова е хубаво да се окастрят. Даже още от сега мога да ви кажа как става това. Общо взето всичко, което е твърде дълго и отива надолу, трябва примерно 30%, една трета от тази дължина да се махне, за което ще използваме лозарската ножица. Е така просто отгоре-отгоре, хоп-хоп. И ето това тук, не знам да се вижда, но е малко по-дълго, само ще го скъсим, няма да прекаляваме. И ето това вече е една по-здравословна среда за корените. Тук тези, които растат право надолу, също е добре да бъдат отрязани. Особено ако са по-дебели, защото нашата целта ни е да расте общо взето настрани. Ето тук се показва един доста мощен корен. Това за нас е небари.
което не значи не барай. Значи много така по-грижовно. Въпросът е, че е много дебел. Много хора биха го разкарали, пак заради това съотношение. Дебелината на ствола общо взето ни е най-важна и тъй като този корен е малко на кантар, да ви кажа. Общо взето половината от дебелината на ствола е, но ще го оставим и сега да започнем с самото дръвче. Общо взето първото нещо, което трябва да направим е да разгледаме как върви дървото. Ето тази страна явно му е била сянка, била е сигурно до стена, започва да пожълтяват игличките. Тук е отрязано клонче, не знам дали тук ще го видите. И гледаме как върви ствола. Имаме общо взето едно ранно разклонение тук, ето това, което е така, може би, да го видите по-добре. Ето това. И то се увива около самото растение и се получава конфликт. Също така, самият клон е доста дебел и конкурира нашия ствол, което е проблем. Тъй, че може би ще отиде към махане на този клон, да задушава другите. Ето тук може да видите, че някой даже изглежда ръчно откъснал тук един клон и се получва една дълга жилка, което по принцип изглежда малко като джин. Джин е част от дървото да го направите да изглежда изсъхнало и все едно е счупен клонът на това дърво и с времето той побелява и изглежда много готино, контрастира на всички други цветове. Може да го направите с нежно-бяло, но за третирането с химикали по-нататък ще говорим. И общо взето, което става ясно е, че ако махнем този клон, продължаваме да гледаме нагоре. Махаме този клон и продължаваме да гледаме нагоре. И виждаме, че тук има едно разклонение на тези два клона, което правят heavy metal. Ето тук се вижда разклонението. И трябва да си изберем в каква посока ще тръгнем. Но нека да започнем от долу нагоре. По принцип така е добре да се започва. Тук е едно коренче и гледа нагоре. Ако го правим, махаме го. И като за този клон, отдолу нагоре като започнем, имаме едно тънко клонче. По принцип, ниските клони, като този дебелия, от който говорим най-вече, защото е доста, би казал, проблематична за бонзая. Ниските клончета имат плюсове, имат и минуси. Когато имате клон ниско в дънера, както е тук, по принцип той помага да помпа повече сок в самото дърво и надолу дънера става все по-дебел. От тази гледна точка е хубаво да остане. От друга страна, както в нашия случай, твърде много контрастира и се увива около дървото, което го засенчва. Затова е по-скоро за нас, трябва да го махнем. И трето нещо, което може да направим, е да го направим на джин. Пак джин е да изглежда като счупен клон, да му махнем кората и да стои бяло. Общо взето сме се насочили към ето тази форма да ни е основната. Както казахме, 30% отдолу корените трябва да се махнат. Това става между другото и за съвсем нормални стайни растения, като
тези двете, които не се опиташ, не мога да ги убиеш. Но като се махнат, те спират да се увиват, просто наистина в тях си става твърде наситен растеж, особено като никой не го гледа и го продава като иголистни микс, никой не му дреме, но на нас не дреме. И започваме с същото правило, както корните 30%, така и нагоре 30% от височината, да не показвам, че е така за зъби, 30% от височината, основната, където е ясено самият дънер на дървото, е хубаво да стои празно. Избрали сме му от коя страна ще го гледаме, от тази, защото тук имаме доста интересна извивка, която ще се разкрие малко по-късно. Започваме с отрязването на полуотрязан клон. Той абсолютно не трябва. Тук той е малко по-дебел, може би с градинската ножица. Хоп. Махаме го. Тук имаме едно малко клонче, което е твърде ниско. Просто можем да го оставим, ако беше малко по-високо, но в случая просто никаква работа не върши. Също така вече е веднъж отрязано тук и 30% от долната част е всъщност основната причина, по която да го махнем. Всички тези изрезки можем просто да ги засадим и това за една година ще стане ново дърво, тъй че няма никакъв проблем. И продължаваме да гледаме нагоре самия ствол. Този клон ще го направим на джин, затова общо взето трябва да махнем всички разклонени клонки и ще го отрежем общо взето наполовина, защото е наистина много дълъг клон. Той е помогнал за удебеляването на джинера. Може да видите, изглежда и доста добре кората, изглежда застаряла и аз вече няколко път се ободах, затова нека да сложим ръкавиците. С тях може просто да откуднем бодличките, които са по самия ствол и да приготвим джина. Той е доста завъртян, пак ви казвам, вижте. От тук отива пред самото дърво. Ако беше растял така, нали ще излезе съвсем друга картинка. И сега леко по лека махаме всички иглички. Има доста остри иглички. Общо почти като на хвойна. Не знам колко се вижда, но са къси остри, нищо общо с тези меките, затова по-добре с ръкавици. Общо взето повечето ръкавици ще помогнат, аз даже с едни стари ръкавици за ски съм го правил. Тези вече по-дебелите, тези вече където има клонче, може така леко да ги отрежем. Важно е, когато се реже по принцип за почистване, да не режем игличките просто, нали, как да го покажа, може би така, да не ги режем просто е така, ами да намерим къде е самото стебло на игличките. Ето, примерно, ако само да следим, ако е това ни е стеблото с игличките на него, е хубаво да режем от самото стебло. Ето така. Защото тези иглички по принцип не е страшно, просто няма да е красиво. Тези иглички, като се отрежат на половината, те просто ще пожълтеят. И цялото дърво няма да изглежда много приятно.
Така, общо взето сме го почистили горе-долу. Хоп-троп. И така като режем, нали, може да бъде малко страшно, но в крайна сметка това, което ви разказах в началото, че дървото има нужда от светлина. И вижте тук сега, където няма светлина, игличките започват да пожълтяват и да падат. И така дървото само по себе си се опитва да намери всъщност къде е светлината, да пусне нови иглички там, да събира слънчева светлина. И то по естествен начин прави иглички на тъмни места, но в последствие те пожълтяват и падат. А на дървото му отнема доста енергия да ги направи и общо е било на празно. Сега, затова ги режа. И след съвсем примерно един сезон, те пак ще се появят и ще бъдат здрави, с по-хубав цвят и с повече потенциал в бъдеще. Следващия етап идва това малко клонче, което общо взето е по-изсъхнало, да го махнем, защото то е сравнително ниско и сравнително умряло. И така, вече станахме с двете основни линии на растеж. Сега можем да помислим как да ги стилизираме. Махам тук игличките, които са така, може би пожълтели. За да го разгледаме още по-добре. И започваме да си мислим как да го стилизираме после с тел. Имаме наистина доста различни растежи. Аз мисля да го направим все пак по тази линия. Така може би да го покажа. Този клон за сега ще чудим какво да правим с него. И ето вижте, когато отрежете част от клона, то прави нов лидер. И това е вече новия лидер, новия основен ствол. Продължаваме да почистваме, по това време си мислим кое как би изглеждало. Общо взето търсим да премахнем ето такива клонки, които отиват право нагоре. Защото нагоре и надолу клонки по принцип не са добре и са проблем. Ето това ни е линията, от която ще го гледаме. Тоест, така си го представете. И пак едно правило. Не е хубаво да имаме клон, който сочи право към нас. Като този, например. Вика му се очи избожа склон. Това просто махаме го. Може да стане, че е малко трудно. Ето този пък, например, расте право надолу. Не знам дали го видяхте, ето този. Също ще го махнем. Ето този големия клон, който е срещу положен.
общо взето наистина, но въобще не се връзва с това движение тук. Затова ще го отрежем. Отрязваме този клон, който се бори с основната линия, общо взето пречи на това да разгледаш основната линия. Хубаво е да се режат под лек ъгъл и това отново може да го засадим и то само по себе си вече изглежда доста така бъдещето красиво дърво. И така и вече имаме една страхотна извивка, която може да наблюдаваме като махнахме този клон. Забележете само естествена извивка. Малко ще почистя, за да по-гладко. Ето така. И сега се занимаваме вече основно с този клон. Тъй като виждате е изключително дълъг, ще трябва да го срежем отново, както вече веднъж е бил срязан ето тук. Ето тук. Не знам дали се вижда. Така да го покажем. Вече веднъж е бил срязан тук. И той е пуснал наистина много дълго клонче, което е станал лидер. И този процес ще го повторим отново, защото ни трябва нов лидер. Важно е като се реже, да се реже точно преди клончетата, за да могат те на своя ред да пуснат пак един дълъг клон. Тук сега виждам, че има скрит клон, който се опитал се да бъде лидер. Него просто ще го скъсим. Ще го оставим, защото расте в посоката, която гледаме. И важни са извивките на дървото. Не само. Но трябва да бъде в едно течение. И като самото дърво расте на там и този клон расте на там, на нас това ни е доста удобна ситуация. Можем леко да го разстелем, но това ще бъде след малко. Ще ти покажа как, но просто ще го скъсим. Пак внимаваме да е на доста подходящо място. Отсреща имаме друг клон, като имаме доста други клони отсреща. Така, може да се наблюдава вече. Коренчетата малко задържат отрязаните листенца. Но чудето, ако гледаме отгоре, има доста клони наляво и надясно. И ще можем да го разстеляме. Сега започваме само по този клон сега да гледаме кои клончета са махнати. Тук примерно, може би ще ви е трудно да видите, но има едно, което излиза от началото на друго. Чао! Чисто и просто. И така продължаваме. За да има светлина и храна за това, което ставаме, хубаво да разредим. И да видим какво се случва. Аз лично така само в камерата мога да видя какво се случва. Но така като гледаме доста нагъсто и за това ще разчистя малко. Продължаваме. Така, и отново гледаме. Сега тук има много иглички. Игличките, които растат, ето тук още един клон се опитва да расте от началото на другия. Може да го махнем и
разчистваме от ето тези клонки тук, защото те растат от самия клон. И в началото е хубаво да нямаме клонки, за да се насладим на формите, което дървото така любезно ни предлага. Така. Продължаваме да махаме иглички. За сега не махаме клонки повече. Ако растат две клончета от едно място, махаме без стрес. Продължаваме да гледаме към края. Имаме твърде голямо насищане на растеж. Сменяме ръчички с ножица. Нагоре каквото расте, махаме надолу от долната страна каквото расте, вижте тук. Също го махаме. От долната страна искаме да е чисто, както и от горната страна. Ето така, забележете, вече лека по лека придобива форма, която е доста естествена. Още повече, че максимално естествена. Това така по-дълго време отделих в магазина да разгледам и честно да ви кажа, се заслужава, защото може по принцип това цялото нещо се прави с тел, но вече е толкова старо това дръвче, че кората започва да стане много твърда. И ако много натиснете, може да го счупите. Затова по-добре, ако избирате така по-възрастно дръвче, да забележите някаква форма, която ви харесва и да преследвате нея. Разбира се, в бъдеще в канала ще видим как се оформят и млади дръвчета. Това също е доста интересно. И доста удовлетворяващо да започнете от нулата и да видите какво ще стане. Махаме още няколко иглички. Да покажем красотите. Отново гледаме отдолу дали нещо расте където ни трябва. Така. Добре, сега да пристъпим към това, което го оставихме. То е много просто. Общо взето с клещи за джин или клещи за живци. В нашия случай се прави едно. Значи първо, за да набелите където не трябва кората, което така леко да развъртите. Да знаете, че тук е общо края на този джин. Така пълен кръг. И след това намачкваме. Просто го стискаме така хоп. Идеята е да махнем кората. Без много натискане. И става доста лесничко. Това е доста дълъг джин за цялата големина. Може малко да го скъсим, да изглежда естетично. И така, тази извивка, както беше недостатък, така всъщност тя дава много артистичен вид, когато се направи на джин. Тъй, че не се притеснявайте да има недостатъци, те винаги може да се направят да изглежда страхотно. Опитаме се така леко да го започнем пак.
Ето и така. По същия начин издърпваме и завиваме. И така може няколко пъти, защото тук е доста такъв стаклон. Така. Сега дори с ръкавиците вижте колко лесно се маха кората. И важното е, че свършва като го дърпаш точно къде сме го отрязали. Това ни е наистина много важно да не продължи надолу. И така, хопа тропа. И отново даже леко ще го помогна. Защото просто наистина не трябва да отива надолу в кората, защото нали, малко или много да може да се възстанови. Ето така. И вижте вече наистина голяма красота почва да става. Ето това е, дето ви казвам, изглежда като счупено. И този бял цвят по принцип може да се усили и да се запази да още по-бяло. Но това по-нататък ще го гледаме как става. И отделям още малко време да видим какво може да почистим, какво може да направим по-добре надолу. Примерно клещите за лозя ги използваме, за да изгладим, после продължаваме с ножиците. Общо взето отделете си време, насладете се. Това е все едно да рисувате картина. Няма нищо спешно. Уикенда или след работа. Занимавайте се с такива спокойни неща. Това е за бързо на ежедневие. Ето аз си пия кафенцето. Сега е уикенд и гоним ето такива форми. И може да почистим най-долу, че е много дебело. Така. И сега следващия етап е да използваме малко тел. Тата ни помага двата размера. Това е 3 нещо, това е 2 нещо. Сравнително голяма разлика. Как да разберем какъв размер тел ни трябва? Много е просто. Взимате така едно парче тел и ако успее да огъне мястото, което искате да вържете, е добре. Ако не успее, трябва по-дебела. Това избираме по-дебела. Имаме по-дебелата. Тук вече, нали, виждате, страхотни движения се получават. Но ние няма да връзваме тенера, защото просто наистина много хубаво естествени форми. Само ще му помогне малко за тези кончета, които са толкова малки и тънки, че може да използва дори по-тънка телето. Вижте, просто до края всичко е топ.
Вече сме махнали бодливите клончета. Затова махаме ръкавиците. И започваме да приготвяме саксията. И леко преминаваме към засаждането. Страхотната саксийка с деталчето, много яка. Двете мрежички ще ни трябват. Освен тях ще сложим паста на където сме отрязали по-голямо клонче. За това ще ни трябват за стягане тези клещи, лопатка за почвите и да отрежем излишното тело. Първо е хубаво да прикрепим мрежичките. Вземаме, съм сложил тази тело и ни трябва общо взето може би толкова за 10 см може би, за да закрепим мрежичките за самата саксийка. Разбира се, отново дори за тата има всякакви марки, модели, бриколаж. Разделяме ги на две. Гледаме да не ни отлети в окото. И това, което трябва да направим, е просто хващаме така и бутаме да стане във формата на U. Опа. Ето така. И тази също по същия начин може и така да изгледате. Пак формата на U. Караме в мрежичката, малко по-стегнати. Оп. Ето така, да се получи като захват. Другите по същия начин. И сега с перцата караме тук. И ето тук обръщаме от. Да го разперваме. И така мрежката ни вече стои. Повтаряме пак с може би това е перце, не знам как да го наречем, но да кажем, че това е перцето. Вкарваме внимателно. И разпъваме. И долу виждаме как е закрепена и отгоре. Така. Сега под малко по-различен ъгъл ще ви покажа какво аз виждам. Започваме с
малко имаме мъх, пак да споменавам. Имаме акадама, пемза и вулканични камъчета. Трябва ни от всичко, тъй като е голисно, е много просто да се пресметне какво не трябва, от всичко по една част. Така, разгледаме тук до средата, поръсваме 2 пъти. И това е да закрием нещо има пел. А може малко по-добре ще се вижда. И още 2 пъти. Така, 4. 4 половинки. Няма да вада везната. Не е идеята това. Така, сега от пемзата. Това е този порест камък. Ето да видите и вие. Да е фокусиран добре. Но 2, 3, 4. Важното е да видите, че да създадете един бонзай не е нужно да имате кой знае какви подготовки, какви инструменти, каквото ви харесва това. 3 или 4, това е камъните, че само ще помагат. Правим чиникса. Гледаме да не попада много под мъгничките. Въпреки че те са го започнали, тъй че все пак леко ще разчистим. Ще покрием мрежичките. Ето вижте, се смеси, ще стана за да го видите по-добре. Ето го микса. И това се продава малко по-различен вид. Ето го, готов микс. Така. Това, че не ползваме изцяло японски неща, изцяло по правилата, не значи, че не се стараем, гледаме всичко да е супер. Просто го правим не толкова по претенциозен начин. И сега, тук е много важно да видим дървото, самото дърво, по какъв начин ще го засадим. Може и да го засадим така, това е също стил в бонзая. Може да го засадим така, но аз мисля, че ние се стремим да го посадим в сравнително прав начин, защото извивките са му на лице. Така. Тук сега виждаме ето този корен, той е много дебел. Това ще го кажа да видите, че е много завъртян. Правим непропорционалните неща. Лекичко, без да разбере. Отрежем. А моля ви, той дори не е бил там, той идва отзад някъде. И ще махнем тази част.
съвсем малка част. Но ето тук вече имаме наистина един хубав корен, който върви много добре, защото върви хоризонтално. Още малко ще изчеткаме тази топката. Хоп, хоп, хоп. Така свършихме с почистването още малко на корените и вече имаме наистина ни висококачествени коренчета. Нещо забравих да направя, но бързо ще го направим, тъй като сложим дръвчето, то ще му е трудно да се държи в самата саксия, защото тя е с много пористи материали. Така малко разчистих отново и слагаме тълта, като пронизаме отново. Това не излезе. И тук го правим също нещо. Хоп, хоп, хоп. Избутваме така хубаво нагоре. Правим колкото можем мрежичките. И ще върнем нашия микс. Хоп. Разпределяме го добре. Ще ставаме 2 клонки отдолу, за да не надраскаме твърде много масата. И така, тази тел ще ни помогне за след това. Но от сега трябваше да се приготви. И случва се, забравяш, вършиш една стъпка назад, продължаваш. Гледаме вътре да няма някакви бионеща и така нататък. Освен какво? Мъх. Ще сложим малко мъхче. Ето така изглежда. Съвсем малко. Така. Там, където ще бъдат корените. Този мъх е много полезен за коренчетата. Също така, освен че ги подхранва, има и антисептични свойства. Не знам дали го споменах, но не пречи пак. Ето така, настрани ми са да използваме формата. Гледам пак на къде, тъй като джинчето сочи нататък, т.е. към нас, ако е това гледната точка. Нека е това да ни бъде гледна точка, където виждаме и самия джин, който леко може да го вържем, но определено изглежда по-добре от ето така, ако е към вас. Малко се оплете мъхчето. Тоест, така от към мен е гледната точка. В бонзая това е доста важно, гледната точка. Както в изкуството, хубаво е така малко по-встрани да се сложи в саксията, за да за да какво? Да не е симетрично, да е по-интересно. Тук малко коренчета, които стърчат нагоре, ще ги махнем. Ако се занимавате с рисуване, например, много от нещата, които там ви харесват като симетрии, като разположения, както и фотография,
Може да ги прилагате и тук. И не слушайте, ако някой казва, това не може, това не може. Може! Така. Сега идеята ни е да стегнем малко самото дръвче, защото и така оставим, то ще падне просто. Взимаме тези ножици за ножици. Хоп. Хоп. Не ги схвърляме, защото видяхте долу на саксията ни трябваха малки парченци. Следващия път, ако не забравим, може да ги ползваме. Ето така, слагаме около дървото. Леко наклонено ще бъде. Правим, ето, така ги слагаме. Обвиваме кореновата топка. Завъртаме веднъж с ръце, ако можем. Ако не можем, директно с клещите. Ето така. Тук ще сложа малко пене за още, за да... Ето така, просто една щипчица. Натискаме леко надолу, да си поемем мястото. И сега с клещите, хоп-хоп, хващаме тази тел здраво, придържаме дръвчето, дърпаме и завъртаме. Така пристягаме дръвчето надолу, за да не падне. И така вече имаме едно дръвче, което се държи. Имаме тел долу. И ще скрием сега. Това нагледаме. Така. И пак започваме. Сега малко земличка. Сега малко акадама. Малко лава. Така го разтриваме. И лека по лека покриваме. Хубаво е така, примерно, мисля, че лавата най-отдолу е най-добре, защото е ползвано за дренаж. Това е просто камък и той е антисептичен. Тази глина помага пък за задържането на вода, така че може да е по-водотворен. И пенличка, която беше въздушния камък.
То не е въздушен, по-скоро е безводен, даже така се нарече. И така лека да бъркаме хубаво, да видим и трите вида камъни, които сме сложили. Може да оставим леко да се вижда дънерчето. Коренчетата малко така ще ги заровиме. Хоп, хоп, хоп. Този чопстик, клечка за суши. Така правиме, натискаме и въртиме. Все едно търсим едно нещо търсим. Това го правим, за да махнем въздуха и така хубаво да се набият тия камъчета, защото те са доста така въздушни. И винаги има доста въздух, тъй че наистина има резон да се прави това. Така специално около дървото. Така, вече придобива вид. И за последно слагаме първо малката дама. Опа. Малко пенза. И малко лава. Много се проводят цветовете. Леко отбъркваме, виждате, веднага много лесно се смесиха. Разпределяме пак за изгубеното тези, които са потънали по-надолу, пак можеш така лекичко, хоп. И отново има въздух. Не е страшно това, но е хубаво колкото може малко така да го минимизираме. А иначе той въздуха с поливането ще се разкара. Така изравняваме. И така. И леко слагаме. Това е по-красиви мъкчета, за да допълнят картината. Разбира се, не е нужно да прекаляваме. Така, готови сме с засаждането. Сега да покажем и с тел какво има нужда да се направи. Мога да и хвана края обаче на тази тел. Ето. Така ще отрежа. На нас ни трябва за клончето. Премеряме го горе-долу толкова. Моя с градинската ножица, тя би трябва да е здрава. Не може с градинската ножица. Тези клещи имат много тук такова зарязване също, тъй че може да се спестите един уред, просто вземете клещите с ето това вътре. Това реже тел. Как се увива с тел? За да постигнем красивите форми. Аз малко наричам го приличавам на PSM, защото пада едно някакво връзване и на дървото му харесва. Общо дето забиваме в почвата и започваме да увиваме с
2 ръце, джинчето. В следващите епизоди ще увиваме и по-големи растения, там вече има повече специфики. Специално за джинчето тук не е нужно да се внимава толкова. Отрязваме края, завиваме го надолу и сега леко можем да въртим. Важното да не го щупим. И ето така го правим да отива в посока на движение на самото дърво. Може така малко нагоре, малко настрани. Но ето как изглежда завързано и вече доста по-хомогенно с цялата форма. Следващата стъпка, която ще направим ще се занимаем с още по-добро оформяне на клончетата. Общо взето премерваме си някакви дължини под тях и използваме срещу положени клончета. Това е пак сравнително конвенциален начин. И използваме противоположни клончета, което се нарича принципът на двете клончета. Както знаете, всеки има нужда от приятел, да се подкрепяме. Така и общо взето този принцип е подобен на тази идея. Така те стават противоположни, което помага за някаква симетрия все пак. И просто виваме. Идеята е окото ни да се води от формите на самото дръвче. И ние защо искаме да оформим точно тези клончета? Причината е, че искам малко да разперим до умиреще по-добре. Ще го захвана. Така. Не се притеснявайте, както казах. Няма проблем да повтаряме която и да от стъпките. Важното е да стане така, както ми харесва. Няма и проблеми да спазим някакви правила. Трябва ни съвсем малко. Допълнително оформяне. Не се притесняваме за дървото, защото това са малки клончета. Ние сме избрали около 2 мм тел. Сега
Даваме вече да им даваме форма. Това е малко BDSM частта. Завъртаме крайчетата и леко наклоняваме. Няма да прекаляваме много с тълта, само исках да ви покажа как се използва. Защото това са млади клончета. Виждате тук сега имаме доста такива, които са противоположни, но само тези, които са наистина започнали да израстват, ще сложим тел така настрани и надолу, за да получим това разперване. И така всичко ще получава нужната светлина. И основните, които са най-големите, малко ги изнесахме. Така, последното нещо, което може да направим, е да с една ножица да скъсим върховете. И пак ви казвам, не режем самите листа никога, ами режем самото стъбло. Ето така. Оп. До сега ми изглежда доста добре, така че няма да ги режа, само връхчета ще подрежа. Караме внимателно ножичката на връхчето. Хоп. Това ще накара дървото малко да се разлисти, да имаме нови клонки и да не стават твърде бели тези. Това сме го отрязали и това подравняваме с другото, което сме отрязали. Върха също сме го отрязали и сега можем още малко да го наклоним. Самото дърво можем също да го наклоним леко. Но така ми се струва някакси по-характерна извивката. И това е обзето целият процес. Тук имаме разни коренчета, които са останали така отгоре. Този много се оплита в тях. И сега последната стъпка е естествено да го полеем. Ще го полея, ще ви покажа отстрани как изглежда. Някоя друга снимка мога да направя. Това е пастата, която ще използваме. Финални щрихи. Там, където има някакъв разрез. Хоп, хоп, хоп. Слагаме. Сложихме малко повечко. Ще го нанесем хубаво така, където е нужно. Консистенцията е като може би паста за зъби, така много гъстичко е. Когато остане по четката, другите съвсем малки. Тях може по принцип да не ги запечатваме, не са страшни. Имаме два основни разреза. Този път
Гледаме да не цапаме шишенцето, да си остане стерилизирано. Нанасяме добре, покриваме ги. И те с зарастването си ще станат доста красиви детайли на самото дърво. Така че не се притеснявайте. Трябва по-смело да се реже, за да расте по-здраво дървото. Така, готови сме. И е време за финалното поливане. И така си прекарахме едно спокойно време, като стилизираме бонзай. Получи се доста готин, ще го оставим да си расте. Общо взето ще го полея и след това ще направя няколко снимки. Абсолютно финалния резултат. Следващата седмица ще разгледаме хималайски кедър. Вече съм го взел с много интересна форма, която искам да направим заедно. Надявам се да ви допадне идеята за бонзай. Виждате, че не е толкова трудно за разбиране. Уверен съм, че всеки може, стига да иска, както и с другите изкуства. И така заедно можем ръка за ръка да минем по пътя на бонзай, да направим хубави неща, да си починем, релаксираме и в същото време да създаваме много красиви неща. Ако ви харесва идеята на този канал, може да се абонирате с камбанката, за да ви излезе следващото видео. И ако има нещо, няма нищо, барон е насреща. Ако желаете, пишете в коментарите въпроси, препоръки, учим се заедно. И така, до следващия път. Благодаря, че гледахте и с нетърпение чакам да се видим в следващия епизод. Чао, чао и до скоро!